България, тема, която прикова вниманието ни вчера, една акция на полицията в Бургас. Акцентът обаче отида към едни хора, които се спят рано-рано сутринта. Изведнъж с гръм и трясък, с ритник по-скоро, вратата входната се отваря, фенерче в лицето, ляга и долу. И така на 4 етажа една от жените питаше, ако са 10 етажите и на 10-те ли врати, щеш да се пробва да се види къде е за подозрение. Много хапчета за успокоение, много хора с високо кръвно налягане и може би щатен дърводелец в полицията в Бургас, защото се наложи, освен извиненията, да се ходи по-късно там и с дърводелец. Не знам, трагична или комична е тази ситуация. Работа повече. За дърводелци и джипите се отвори голяма, защото всички са на хапчета сега и се успокояват след нощните сцени. Цеца Алексова е на място с още подробности около тази акция и това, което предстои. Цеца, надявам се, че само ще почука, за да извика събеседницата за тази връзка. Нищо повече на тази врата, която много е преживяла и тя. Добро утро. Добро утро, колеги. Не почукахме, позванихме. Звънците поне тази сутрин работят, но само да кажа, че от всичките разбити врати на апартаменти, тук до мен има само един от собствениците, Йонка Манолова. Всички останали не желаят да застанат пред камера. Хората все още са на успокоителни, с високо кръвно, тъй като на следващия етаж другата дама, която вчера сутринта е била обезпокоена, е на над 80 години. Йонка, добро утро. Тази сутрин вероятно е по-спокойна за вас. Какво се случи вчера сутринта? Кога започна този екшън за много и шок за вас? Значи, вчера около 6 часа чух сблъсък, удар, няколко удара и аз станах веднага и тъй като апартамента и тръгнах да проверявам към вратата входната, защото помислих, че или някой разбива външната врата, или нещо е гръмнало, или има и други врати надолу на входа. Помислих, че нещо се троши, се унищожава. Даже по-скоро си мислих, че е кражба на някои от долните врати, металните. И когато отворих, посегнах да цъкна лампата, видях мъже с черни качулки, единия ми се разкрещя, лягай на земята, светише с фенерче в лицето, изгасява, се върнах обратно в спалнята и той почна да крещи, къде е Жека, Жеко, нещо от този род. И аз викам, бе, какъв Жека? Тук, викам, не живее такъв човек. Тук и казах имената на мъжа ми и на моето име. Викам, няма други хора тук. И излязаха. После вече станах, цъкнах насякъде и видях, че всъщност са разбили на етажа едната врата. Тази врата с какво се е разбивали? Ми, аз когато излязах, долу на земята имаше кози крак и видях, че в едно от момчетата в ръцете държеше един огромен чук. Вие сутринта, когато е станал този инцидент с нахлуването на мъже с маски в дома ви, разбрахте ли всъщност, че това са полицаи? В интерес на истината, да, те казаха, че са полицаи, но тъй като нямаме особено много доверие, докато ни излязаха и после докато ни вида вънка полицейските коли и други полицаи, които бяха вече без маски, просто не бях на 100% сигурна. Истината е тая, че когато някой ти влиза в къщата и разбива вратата и ти не го виждаш нито като лице, нито като легитимация, някакъв документ да представи, в моето съзнание в никакъв случай не бях на 100% убедена първите секунди, че това са полицаи. Не ви представиха карти служебни, нищо? Не, те просто кръщяха. Полиция и това е няколко реплики, които просто бяха изкръщяни. Съпругът ви вчера разказа пред камерата ни, че не се чувства добре. Да, цял ден е на хапчета за сваляне на кръвното. Мерим го почти през час-два. За първи път му се случва. Дигал е от време на време кръвно. Има си хапчета изписани, но не ги пие постоянно по препоръка на лекаря. Лекаря е казал, само ако в случай има някакъв проблем с кръвното. Той проблема вчера се случи. Аз предлагам сега да чуем обяснението от ръководството на Министерството на вътрешните работи за това какво вчера се е случило точно в тази кооперация и след това ще продължим разговора от тук.
Има ли се информация, че лицето може да се укрива и в трите адреса, в трите помещения? Но въпреки това е назначена проверка, която да изясни фактите и обстоятелствата по случая. Отделно аз съм изискал плана, който е утвърден. Там е видно, че служителите са били инструктирани за това какви действия могат да извършат във връзка с прилагането на способа претърсване. Самия факт, че са притеснили граждани, ни притеснява. Но с гражданите ние веднага сме влезли в контакт, изпратили сме служители, които да възстановят нанесените вреди. Гражданите приемат тази наша помощ, разбират ни и ни съдействат. Смятате ли, че колегите ви съдействали професионално? Не мога да смятам преди да видя резултатите от проверката, която е назначена по случая. Вчера собствениците на апартаменти, които бяха притеснени сутринта при полицейската акция, получиха извинения лично от ръководството на областната дирекция на полицията. Какво се случи? Какво ви обясниха за това, което стана сутринта в домовете ви? Ами каза, че няма начин как да бъдем предупредени, защото нали са в интереси, трябва да се пази тайна за извършването на акцията. И въпреки всичко, аз не съм убедена, че те не знаят кой на кой етаж живей, защото това е голяма къща, има адресни регистрации, всички си имаме в Първо районно. Така че за мен приех извиненията, разбира се, приех и пратените майстори, дърводелци, които да оправят щетите, но смятам, че беше логистиката ни беше на ниво. Благодаря ви за този разговор, само да уточним. Да, Вики, слушам. Ами всъщност точно това, значи обяснението е, че е нямало друг начин. Такова обяснение дадено на хората, че била голяма сградата. Наистина тогава стои въпроса какво правим с 16 или тук до ХМС на 20 и колко етажа са блок. И специално от Бургас, чухме от МВР София, но от Бургас, смятат ли от областната дирекция на полицията, че поставят на риск живота и здравето не само на тия хора, но и на свои служители? В друга ситуация може да открият стрелба по тях, те да не знаят къде се намират. Нито като адрес, още по-малко като на етаж. Ще поемат ли някаква друга отговорност? Или точно всичко така, е само проверка? Аз вчера разговарях с директора на областната дирекция на полицията в Бургас. Той ме увери, че освен че ще поднесат извинения на собствениците на апартаментите и ще изпратят дърводелеца на бургаската полиция да отремонтира нанесените щети. Започва и вътрешна проверка, която трябва да установи. Това не мога да знам. Няма как да знам щатното разписание на областната дирекция на полицията, но знам, че тук на място дойдоха и представители на фирми, които се занимават с дърводелски услуги, тъй като вратите в тази къща, разбитите бяха повече от една, само на този етаж са две. На горния етаж, където живее 83-годишна дама също, но така или иначе започна вътрешна проверка, която трябва да установи как е проведена акцията и доколко са били правилни действията на маскираните униформени вчера в района. В крайна сметка, търсените задържани ли са наистина? Защото покрай цялата тази история ние не разбрахме, те успели ли са да си свършат Жеката. Работата. Жеката в ареста ли е вече? Ади, не мога да кажа колко са задържаните. Има разминаване. Вчера от специализираната прокуратура излязоха с едно официално становище за 20 арестувани, 12 в Бургас и 8 в София. Там беше оповестено, че полицейската акция на територията на два града. Снощи в изявлението си заместник главния секретар на МВР обаче каза, че арестуваните са само 17 и полицейската операция била проведена в три града, освен в София, в Бургас е имало акции в Стара Загора. Да. Така че днес очакваме от специализираната прокуратура и от полицията информация. Явно трябва да раздават и хапчета и да ходят с дърводелец. Благодарим ти. Оставям тя да отивам да пазя вратата, ще чакам следващия гост.